Здравейте отново, аз съм Алекс. Това е Counter-Strike, епизод 2 на Counter-Strike Warzone. С мен отново е Добри и днес какво ще играем в сервери. Аз викам, че има. Що са 89 е? Няма значение. Уау. Не знам какво е ставало. Да, знам. Никой не го е харесал. Еми, като има 8 показвания, кой да го е харесал, бе, човек? Припомни. На първи епизод. Които не са го гледали първи епизод, просто да напишат Counter-Strike Warzone, новата ми версия, епизод първи, той ще ви излезе на първо място. Да го нарека на първо място от страницата. На първия ред, просто. И днес ще играем сервер RoboWire отново. Нещо ме кефи, че той е път RoboWire и вече да ви кажа, че по 10 минути ще бъдат клиповете на CS и ще снимам утре на Half-Life. Добре, надявам се да чуват аз как говоря, защото телевизора как се чува. Вашия телевизор как се чува, просто си нямаш на представа. Знаеш колко силно се чува, бе? Добре, ще се върна, когато ми зареди CS, защото мисля, че блокира. Ще се върна. Пауза, спирам. Не го спрях. То почна направо. Не знам какво става, но няма значение. Какво караше? Кой играеше Добри? И Добри може би пак да не се чува. Не знам защо не се чува. Казвам, че не се чуваш, когато снимам. Не бе, не се чуваш, когато снимам, бе, човек. В клиповете не се чуваш просто. И не ми казвай, че пак ще ми прекъсва. О, като каза за тази игра, аз после ще снимам и на нея. Аз какво да направя? То как ме гръмна? О, няма да играем така. Добре, защо не може? Я пак това се описна. Ого, колко ФПС. Кил. Ултра кил. И абонирайте, ако ви харесвам, да кажа. Харесайте клипа, ако пак ви харесвам. Ой, че викате, бе! Тук много викате, бе. Тук трябва... Аз не го ли намалих тук, бе? Маля, аз не съм го намалил. И утре ще снимам на Half-Life, CS Half-Life и така. Да, продължаваме с тази игра. Отдай тук и пише колко ФПС имам. Ти Добри, сега какво правиш? Не ти ли омръзната си игра с тия колички, бе? На мен е малко. Айде бе, зареждай по-бързо. Не. Че върхът тая, бе.
Да, игра CS е върхът. Пишете в коментарите, ако е върхът CS, на който му харесва. Да, пише върхът просто. И какво готино място на дедъст? Бре, защо прекъсва? Който знае защо прекъсва, да напише отдолу коментар. Който знае. Защото аз не знам. Сега пак не ми прекъсва. Но той доста готино място иначе. Окей. Добре, сега ще се обажда. Ами добре, не ми се ходи там сам. С моите приятели ще бъде тук. Авто е беше от моите. Лаги ми. Опа, бърка. Лаги ми. Тук бомбите иначе изглеждат доста готини. О, то си купил щит. Добре, сега не знам защо ти е прекъсвала, но все пак снимам клип. Да се радвате. О. Мерси, приятел, че го уби. За сега нито един не съм застрелял и не съм умирал нито един път. Представете ли си? О, защо си хвърлих бомбата, бе? И мишката пак не се вижда нещо. Не знам защо. Винаги ми се вижда. Ама даже по-хубаво да си виждам къде ми сте пак не. Ами то точно вече. Човек, не може да стрелям нито един, бе. Не, бе, другите ги убиват. Аз не съм умирал нито един път. Мога. Не знам, но нещо този път много прекъсва. Ако се чудите защо, не знам. Аз не знам защо те пак не прекъсва. Гледайте, заби се. Просто заби. И си хвърлих бомбата за нищо. Аз ли го убих, бе? Май да. То не аз да съм го убил. Много ги мразите. Мисля, че това ще бъде за този клип. Надявам се да ви хареса. Той е фейл, този клип и просто не убих нито един и чао, абонирайте се.